От страница 175 или това са спрейовете за тяло, офертата е 3 за 12 лева. Течните сапуни са по 5 лева. Нова колекция. Всъщност тя е нова сега в предната кампания. Много хубави пени за вана. Крема за ръце е страхотен. Комплекта само за 8 лева е с тази прекрасна пяна за вана, този прекрасен крем за ръце. Душ геловете имаме оферта 3 за 15 лева, 6 за 25 и 74 лева. Тук те са по 500 мл. Имаме нов аромат, който е с кардамон и с пипер. Това е нещо турбо. Наскоро си взимахме индийско и имаше такъв аромат и трябва да ви кажа, че не го изядох. Но все пак като аромат може би е по-добре, отколкото като вкус. Кремовете за ръце са 3 лева и то на оферта с поръчка на друг продукт. Имаме и нов или нова опаковка по-скоро. Аромат на жасмин. Много е красива опаковката, пролетна. Вау, оферти. Тук имаме на Encanto даже. Имаме от Planet Spa колекцията с мъртво море. Минерали от мъртво море. Интимни гелове за 4,50 лева. Всъщност до сега не видях интимни гелове. Може би са само тези. Детските серии. Spider-Man за момченцата. Frozen за момиченца. И тук имаме една нова серия за тинейджърки, може би, с аромат на вербена и какво беше другото? И върбинка. Младежки аромати, така по-цитрусови или как да кажа, в никакъв случай не са плодови. А на гърба на каталога имаме оферта за червилото лук с 8 лева с поръчка на продукт. Както знаете, аз имам едно видео, в което съм показвала сочове на тези червила, така че можете да го видите. Имаме също така и балсамът за устни. Аз лично не го харесвам, но червилата са много хубави. И нека да видим и брошурата, която е с подаръци. Казах ви, че ще има и много дигитални оферти. Мисля, че всички тези аромати ги има и в каталог, но да се надяваме, че тук цените са по-добри. Комплектите може би са по-различни. А тук имаме също така и душ гел, а не лосион за тяло, тази лимитирана серия. Аромати, бижута. Даже имаме и зайчето. Плюшено зайче. 37 лева. Само 20 см. И така. Това беше прегледа на каталога за кампания май 2023 година на Avon. Благодаря ви за това, че бяхте с мен. Ако видеото ви е харесало, дайте му палче нагоре, абонирайте се за канала ми, за да виждате и други такива прегледи, разопаковане на поръчките ми. Тези от вас, които желаят да пазаруват с отстъпка, нека да се свържат с мен на връзките под видеото и ще ги регистрирам в компанията. А на всички да пожелая един хубав слънчев месец май, много настроение, много хубави моменти. И така, приятна вечер, хубав ден и до скоро!